Хора, аз съм Даман Тролс. Мислям, че не е това с песен, кой иска да му нарисувам аниматроника. Просто нещо, компютъра ми се развали. И да знаете, дълго време няма да качвам в Diamond Troll, защото сега използвам друг компютър, с който да качвам, защото аз го направих на друг компютър, който да е този канал Kitty the Cat FNAF TV. И да, затова известно време няма да качвам Diamond Rose. Докато ми го поправят, тогава ще качвам Diamond Rose. Сега тук. Добре, днес иска да ви питам, кой иска да му нарисувам аниматроника. Както вече сте разбрали, ще правя скоро филм. Не съм сигурна кога точно. Може днеска някъде, не знам. Но ще ми отнеме много време да нарисувам. И да. Кой иска да нарисувам аниматроника, пишете долу в коментарите, аз ще го нарисувам. И който иска да го включа в меме, просто... Който няма аниматроник, ще му създам. Да, и който иска да го включа в меме, да пише Карл Севил, ще те включа, но погледни първия клип, там те има. Само, че не е меме, а аниматроници, част първа. И да, чао хора, обичам ви.